Arnie, nu uiti, mă. Din persoana mea. Hai, dă-o timp că-mi n-a spus, eu am discoteca tot de-aia, video. Avea la persoana mea. Nicui mai pus la și voi, gupă, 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 gupă. E tam točno na kastama, doletiš, kde to je prostě. Je sam kam napredek kam tva. A na meni miza na mapa, znam kar je obačen miza na mapa. Čo ja točno si gotov sa snia za tvi. Ej, kde je kde? Kak znaš kde pak? Аз се бях, аз знам къде, виж къде е Стефан и също. Не, не, това са за колко пари, бе? Милион 320. Трябва да репортизуе, човек. Стефане, ще ме инвайтиш ли във фирмата, защото без да съм лекал? Ааа, без да иска ти. Абе, кой ме вздържава, ще огръмна? Слатан тук път чак. Че ли ти умори да бъде? Тони, той не Ладата ли ти пуши? Не, колата ми почва, бе, Перко, ти чуеш. Чаре, ти още мисията ли правиш, бе? Да. Абе, там е за карон. То, ние сме пренастояно отварянето. Не иска да икате. Аре, двайте. Да е така най-мизерната дискотека в България. Абе, диджей е тук, бе, да, бе, е тук. Диджей? Кой е диджей Санчо Микс? Абе, да, диджей Алегро. Бог ти аката дискотека, брат, виж какво е. Брат, той Илия няма да дойде скоро. Ти ще гръмне. Стояре, бай ти, ме. Или не, аз ще сега, батко. Влизам, влизам аз. Аз звъня. Какво звъня е? А ето вече има на мапа, знаеш че е така. Знаеш ли ти, ти изобщо не си така. Ама той кара на правилното място, Даниел. Моля, костатка е. Мизерно ли? Хора има, хора има, дай. Брат, на него само плочки. Седна с метрото, брат. Брат, виж коя е циганската дискотека, виж коя е циганска. Мен ми харесва, брат, супер яко е някой. Брат, виж коя е циганска, ама супер яко. Къде се влиза в тази дискотека, е? Тото и не е ли гаража, е каква дискотека? Брат, настоян хората, всичките сидят без да танцуват. Сидят като мрели, брат. А той тук е петка, няма. Ето, аз съм утре. Брат, влезте да видите, никой не танцува. Буквално никой. Кой бе е канил, бе? Кой бе е канил, бе, там е? Брат, никой не танцува. Дискотеката на Стоян стане дойде, Илия. Ей, кой спърва паската? Брат, всички мангали сидят на едно място. Нита, чакай да ми ти викаш, няма да бъде. Аз тук откачам. Само като мене. Не, не. Абе, сте ли хората, че не играят, бе? Сидят на ден сингъл и не играят. Абе, не играят, бе, виж как ти... Как да не играят, виж? Танцуват, бе? Сидят на едно място, брат. Нищо не правят. Ти мук ли си влез навътре, бе? Влез навътре, бе. Тука съм. Стане, стане. Влез до диджея. Тебе бах ти умрява да дискотека. Нищо те, не ли, нищо не правят. Брат, аз не съм да съживил още. Би, съживил. Сега като ударим по 2-3 бири, ние сме хората. Тука са депресия. Ей, как да... Как да ни такова да всички танцуват? Ние не танцуват. Да, много танцуват. Стъпка на ляво, стъпка на дясно, аз тук с Даниел направо качам. На здраве, мангал. Тя диджея говори. Не, не говори. Ей, Стояне, даже уиски не си заредил. Ви сигурни ли си сме в настоян дискотеката, е костатка. Ти втория етаж можеш ли изобщо, бе? Има, ама то... Не, Петко, нямам. Брат, бара ме някакво супер. Той има един барман само, аз имам три. Абе, брат, Стояне, ти коли не си заредил на мен и не дава да пива? Бах ти... Етко, макниш, искам съм глава. Аз към една бира, брат, една бира ще пия, не ми се пи. Не може, дай 100 лева и е твоята. Дискотеката. Само бири продам, това е без виски, пърне. Вчера, брат, дам 350 хиляди за шампанско, днес като 10 долара не мога да дам за бира, брат. Господ, защо има само една сирица? Айде, диджей, Соломон почва. Ти ми е маршал. Какво Соломон почна, нищо ни е станало. Абе, при мен почва и сега яко сири. Тя ред, тук е бак, ти си пушното, че я кажа да спа. То с хората нищо ни... Ела ти бе?
Ева ти бе, почна диже. Да бе, почнаха, виж. Айде бе, дай. Да бе. Ема бе, о, аз умрях. Ева те бе, ева те. Пак спряха. Никой не е спрял, целут ли си? Всички танцуват. Спряха. Как дигнаха ръцете? Дигнаха ръцете. Той е масло най-много се занимава. За малка чека. О, спомня ма на голф игрището, човек. Стани, идва, ти мое. Ай, сега, батко, сега те инвайтвам. Аре, бе, искам да аз да купля, аз съм малко така, та. Аре, идва, бейби. Ева ще да пием по нещо, бе. Аз четката за вечер. Айде, айде, Джон, айде. Много скучно тази дискотека, ама ще оправя някой ден. Искат ти ли в моята, аре в моята, бе. Чувам ти сега, сега ще спорям си. Ама много ще да ай с хамъра да отидем с лимузината. Добре, чакай, бе. Сега тази комитка пари на мен трябва да я трябва да я прибия. Ти ми е безплатно, мен... Това ще ответ съм безплатно. Е на тебе. Аре да ходим, бе. Ела ти поиди, защото да ударим. Аз ударих и ти лекла. Аз съм от нас, те в час. Давай сега чуваме. С камера. Удрявам един шоу от лодка, брат. Пър няма, имам 36 хиляди, бе. Мало мен. Айде. Ами той като има пари, то нам брат. Той не го е за един. Аз ще си купя, аз да не съм олигофрен като тебе. Си дам парите за тя. Тай, че ми омекнаха краката и паднах. Стяно, бре. Брат, ти шо, той са като вода, брат, че шмянка. Нищо не знам. Връщам път. Е, пък ако видите туалета, таква е майко, шо умре. Искам да видя. Само да ви. Пъса, Даниле. Супер, мизерна, мизерна. Изчакай, ма там, брат, изчакай, ма. Брат, тука не е чистен никога. Тя къде беше, бе, тя не е. Е, така е. Стояне, изчакай. То всичко пречи на туалетна, така си. Да. Е, главно ти пречи на туалетна. Е, шо му дам малко. По един лев му давам. Сега туалетна имаш ли, бе? Абе, ела те, бе, ела те тука. Ела те, бе, грустници, бе, вижте къде съм. Къде е, бе? Петко, изчакайте ми отвънка всички да ходим с туалетна. Ела те, бе, чуква мизерия. Лео стейки, това е... Петко, бе, мамник, слушаш ли, ма? Това е мизерна, бе. Изчакай... Изчакай ти ми отвънка всички да ходим с туалетна. Лео стейки, това е китайско. И Лео, втъч път ще го потрушиш, бе. Ще молим ви ги. Стефане, дайте по един лев. Стеф, дайте по един лев за излизане. На шефа, на кенефа. На боса, на... Аро, стейки, пара. Тики, не заслужаваш да ме. Да, по 5 долара, брат. Ай, моче. Обърках ми пътя, момчета. О, да. Чакай, бе, то направо му да излезе. Абе, брат, пак влезнах в вечето. Пак влезнах в вечето. Ела, ото и тук направо излизаш. Ела, виж. Ето. Не, бе, брат, ни тук със сърта ми звъни Данил. Аз от гаража направо излизам. Търтъмч, търтъмч. Нега е мизерници. Казал на Данил, брат, че и те дошли. Който и нищо, само цигани в дискотеката. Ето, дай ти го браче да е отка. Той е сестра с кола, бе. Сестра ти браче ти. Има един плешивец, така стоян така. Плешивец. Ето го. На Даниел с родната душа. Лишкото му гади е охраната. Ето ти го плешивец, брачето. Той ти брачет на тебе, на мен и ми. Брат, аз ми е цял стоян. То спа. Чао, бе, грузник. Искам аз да карам, искам аз да карам, искам аз да карам. Или я нямам аз да тия се знам. Има, бе, той за 5 бе, за 6. Аз ще карам, бе, ей! Даниле, бе, тапан! Чакай, бе, кой кара? Чакай малко, бе! Аз се за стоян няма! Ай се, не заважай. Паткан такъв. Паткан е, излизай. Ари, бягай, че полицията му гони, бе. Даниле, че е нижерник на ръпева. Те разбиха колата. Ще отидем до къстама, няма проблем. Ари, бе, Даниле, тапар.
Брат, защо ти май тъскула, бе, идиот такия! Иди ела, иди ела! Аре бе, гиделия, гиделия ела тука! Тостър не ме бахти тапака, човек! Абе, филия ела тука, бе! Или аре бе, аре не го слушай Тостър не ме, той мрази себе си още сигурно. Изчакай ела, аре ела! Филия с баклава. Или, виж, той е моята кола, да ние не го слушай, той е никой. Виж, моята кола е канята, ела вътре. Стеф, отиваме докато му да оправя малко. Да, лимузината е моята, той нищо въобще няма. Брат, виж се, аз искам всички да съм. Влизам. Чиста камизерна кола, как ще отидем до дискотеката, ти донес лут? Аре, Мария оправи, излизай, че ще те гръмна. Тя колата за шестима, брат, ви... За петима е. Шестима е. Да, аре стоя ме интерес. Аре, крет. Ела, идвам ме, споко. Е, как ви да е да е за петима? Аре, Филийка, по-бързо действие. Ето. Идеш ли петеркат гейса, мавра. Е, видях ли, че поме? О! Костана, как ли? Как ми се бъдем? И на мене. Защо караш да отслужам всичко? Питайте Петко, че може да се влезе вътре. Да, бе. Ама не, бе. Петка не е бастун такъв, идва е. А що са бъгва, бе? Аре, Катев, отрай колата. Чакай, имам идея, имам идея. Ари бе, гузнатка. Брат, супер много ме сме пъкла. Чакай, се върна отзаде, че е по-екси. Брат, те е много циганско, бе. Ари, оправи, а тази кола, че ще е гръмна, бе, ей. Стефане, как ли за това? Не знам. И аз влизам в колата, и аз влизам. И аз влизам. О, пал вратата, вдъх ми бъл. Ти от колата, ти не мога караш. Не я заслужаваш с кола. Бъгай, бе, да, да. Тази кола е моята. Тя е, тя е. Даниеле, влизай, аре. Не, Даниеле. Даниеле. Ще те килна иначе. Стефане, дай да караме, ви не мога карат. Дай да караме. О, брат, той е моята кола, аз ще караме. Чакай, бе. Ще килна някой, ако стане на... Аре, взе. Кой ми го покава този златния пафлаг, бе? Ти ли бе? Кой този грозня? Идя прилича на някой дяд на птица, човек. Да бе, я съм много гаще. Остави, заради тебе ще паднал... Ще паднал гада. Виж, аз какво съм насочил към тебе. Лина, отвори си устата да видиш златния папак. Сега в туалета ти се оправи. Дай ти към Лосан с къста, ма вече, не го знам де. Абе не бе, давай дискотеката бе, щупенец бе. Махай до магазина, че да се облечем хубаво. Йох му дрехи, беден. Гучи ли бе, Стяне? Е, дай направо гучито до дискотеката. Какво е това бизнес батъл, гуд тай продукт? Абе, не бе, нищо. Продължай тихо тихо, давай, продължай. Аре кажи бе, Данира. Брат, има, ако искаш да правиш там 20 000 мисли, ама няма смисъл. Абе, кума бе, това го е. Ай, напас. Даниле, кажи, значи се разбърна. Ето, той е дете си вънчука. Сигурно, заклей се бе, Даниле. Заклеем се. Майка ти го ще е да умрат. Майка и баща ми да са живи. Чакай, аз се заклея. Стояй, така е. Заклеем се, пакне. Да е жива. Успокой ли тя? Ето колата, кой бях брат, много се издах така. Аз ако ти бях брат, знаеш какво ще ще ми беше трябва, толкова чак да обичам. Как ще обичам? Тя е грозна като патка. Грозна тя за тебе.
Степане, пока пакет сам метна. Готов с грозная петко, а види, какие умрели дънки си купил, бах, я. Сена от барошата си взял дънки чека. Да, брат, от барошата за петля. Не, пет, пет пулна, а, пет и десет. Пет пулна. Степане, я звичка пакала ти. Брат, аз не мога да за от Юе, не мога да изкупувам дрехи. Брат, виж какъв съм готин. Отскочи ти от клада. Бах ти готин. Не ми дай да си купувам дрехи, пак не ми работи. Не, брат. И на мен вчера не ми работи. Брат, ти си слежим с Дим, китаец. Кома дразваш? I kill you. Китай съм е първо мутка с англата, да направя то са ли кипака, бе? Изчакай ти, мое момче, то си не е чисто голоса за мен. Ще върти го ме малко тук пред това. Да ти не виж, кой си на до тебе? Ау, или е гол ли ти ехте, бе? Не, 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 ще взривят се, бе. Как ще взривят, бе? Спокойно, бе. Тя да ги загря малко. Стояне, стояне, не дей, стояне, не дей. Абе, Илия, що слезна? Сега една така че. Абе, да тъй бъд сега. Кой не може да кара, бе? Ти май, ще да седнеш на ръчката. Да, сега вече ми карам бавно, бе. Виж какъв дрифт сега, цигински. С 4 по 4 лимузина. Направо, китаец. Ах, да спи се, брат, махай тя. Ето е Стефане! От 39 000 сам 46 000. Не може, просто е, тази музика е супер яка. То ми дава по-малко пари даже. Ами да! Ей, Филина, мамито ти гадна. Е, сега те убих. Трябва да си готов с балък, бе. Айде, kill you. Филията умря. Виж, виж, тук имаме сам. Не, не, никой. Стивани, не! Ту с кола как тръгна назад, бе? Ту с кола направо тръгна назад, бе? Уле! Не, кома с кола, же? Той сега направо лизам вътре. Сега, сега, сега. Ми, не, не, може тръгна ти, я бага от мен. Ай, кюй! Ще ти кюна, бе. Бах ти грозната дискотека, моята е по-хубава. Да, да, грозната е да без дискотека е студжен. Стани, не приличам ли на азисе? 32 бона имам, така да знам дискотеката. Ще хиле да всичко правят Диан и Сойс, докато се намита, бе. Е, отзия знаеш. Кай ми чуеш? Тя не е пуснал стрим. Коя песена е? Карен Макентош, аз и то се бяха взимал. Аз 30 пъти. То с песен е на яката. Да, купя ли нещо за 30 000, за 30 000. Аз вчера го взех, аз вчера взех за 150. Абе, ти лут ли си, давай за 30 бона, бе. Изчакай, аз за да. И сейвам. Е, сега вече го отворих, браво. Шака му е! Стоя много отпоръча се го, брат. Край не полима, бе. Е, сега, е, сега, направо. Стефне! Е, сега, бе, скъпах. Аре, бе, Стеф, по-бързо, тебе чакам. Извън! Аре, клаца, клаца, сега. Дай, дай. Ади, ади, ади. Отваряй! Идва, идва, идва! Идва, идва! Ари, пик вече, би сега си пръскал. Абе, как беше, я пръскам, бе. За кой съм дал 30 бона, бе. Я да пия малко. Айде, свърши. Само парите си дадах, ебах ти тъпто. Аз дал 350 хиляди тесто, не. Аз сега давам, Ули, на пикса. Ще припадна, бе? Не. На кривоница на просто. Аз сега пия малко шочи. И аз.
Имам два бона, брат. Имам два бона. Ало, глупаци. Ео, някой дойде ли в туалетната да ма вика, връщам, Мари повърнала. Ще повари пия още за 350 долара. Ето е сега. Това не гледам, ще се спърна в тебе, не. Абе, Петко, аз отивам на етапа, не? Дайте, дайте. А, това е това, което е само позитивно. Да, сега е, сега направо умекнаха ми краката. Тем долу ли сте? Да. Вие има в туалетната. О, в туалетната ли сте? Да. Кой се телепортирал? Айде, умекнаха ми краката. И дома. Не са как се телепортирал, като е коха. Връщам. Его, аз съм спална в него. Как клея в туалетните? Аре, беги, бе. Беги от къчги, като ти гръмнеш, шамари. Не знаеш къде ще си. Аз съм с тези хубави туалетни. Те, що в целувате са? Е, пърдло, на ти един лев. Досърче. Искаш ли един лев? Тук няма ли просто? Ти бе, Стеф? Не знам, би трябва да имам, а няма. Как да нямаш, бе? Е, сега отивам да викам. Юли, де влязо ме ни, бе? А, Юка, но... Е, латка, бе. Как са влеза? Аз вчера тук влезнах, ама... Но аз какво бронирам, ван имам, бе. Глед сяко става, че ще не бай. Е, аз не съм от фирмата, за ти. Бачи... Не, става пак. Аз не съм от фирмата. Айде да си имаме бронирания ван, брат. Ай, мен не ми дава... А, защото аз съм от друга организация. А, ето е, идвам. Е, Стефан, ти ми гори сега този първа камион. Ема, нямам много пари, после. Брато, са, ти е този камион с рампа. Хайде, бе, Стеф, да бутаме колите. Колите? А, как слезнах ти, бе? Так, си не дам. Оле, брат, ето и трябва да се вземе. Ето и трябва да го вземе, някой остане. Здраво, да, сега само го иди. Да, откам, 300 хиляди. Ние дай по-големия камион. Отзаде, може да се качим, бай, брат? Не. Слабо, трябва можем. Брат, си едно, прекарвам имигранти. Аре, ако може, брат, имигрантите. О, кой се качва тук? Ули, чакай, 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 стой. Мале, ти не е много хора, може. Уч хора, може. Отпреди ли? Аз така ти. Отпреди. Качайте на другите предните лица. Чакай, ще кача. Давай. Марка дадаш. Кое? Е, Стефане, ще ма шибнеш някъде. Уля, аз падна. Те е 8 месо. Те е 8 месо. Давай. Та, сега ма грумнах. Не може. Чут. Газ? Абе, как ще му даваш сега, човек? Абе, ще го е. Той ми е бизнес партньор, нали, еля? Мане филия. Другото с една ръка карам, другата ям арабска пика. Да, аз да карам. Добре. Да не лепай се, аз да съм вътре. Аз към брат, като някакъв... Да не лепай, ти не разбрали, бе. Филия, ти де са тури, бе, мангал? Е, ще бе. Е, коня... Петко, бягай, бе, бух. Илия, дратни се, бе.
Арси, че да съм купила? Арси, къде е? Чакай! Аде! Чакай! Го пак гъм! Всичките ми паднаха, бе! Да! Ади, кой така че качи? Давай, виж сега, е, тук го таковам тира. Чакай, братка, не, е, тук. Не, чакай, малко по-напред. Ей, качай се, качай се! Браво! Или аз ах, и ти ли бе? Баба! Ова, Илия, ще трябва да правим като профа за... Чи беш? Чи беш обърнен? Чакай! Илия, ти пак ли се качва? Чакай, чакай! Чакай, чакай да го махна поне. Чакай, че не мога. А, сега се блъснах го и го килнах. Е, сега направо. Аре! Чакай, стояне в движение, ще се кача, брат. Чакай, бе. Не могах. Абе, този лината ни пада. Качвай са. Кой са качил, качил, давай. Аз много го убя. Не, не искам тоз. Айде. Е, сега вече те килнах. Оставете го е. Или от някакви човеки играе с мотора вече. Думите му на пукане. Абе, Илия, там къде отива за... Search the parking garage for the product. Аз ще отида за още една питка, брат. Или ще направя питка. Ади, ади. Ето аз още горя, ме, друг. А, къда ще? Абе, някой паднал ли, бе? Струва ми се, че някой падна. Не, петляна другата стана. Бе, от чудок няма ли, бе? Абе, Илия беше там, а. А, той Илията фръкна някъде. Сега мен ли искаш да махнеш? Не, глъснаха просто. Какво си Илията? Убийте го, бе! Илията! Ари, оставете го, бе, брат! Кой ви пречи толкова, ари? Ну да, бой! Кил го! Тига бе, отейте го! Или са 6 приятка! Чакай, ти падна! А видях някой падна! Даниеле, чакай да дойда от плъта съм! Аре, аре, пятко, като са качил, качил, ти беше! Абе, Илия! Аз не пукам гумите на тебе, ще ти няма да тръгнеш! Илия, колко гумите спуках? Как нула, бе, за ти играеш ключете. Ех, реших да го вкарам, ама някой падна, ти беше някой падна. Абе, братчето ми, дай назад, че ще кина. Направо ги имам два. Брат, молеца да имам 8 парчета с шунка. Ето от филията му ибах майката. Молеца да имам 10. Чай, искам аз да го отрема, искам да ни живе. А, да, че аз да чакам тебе, я изчезвай. Е, сега тръгвам направи си писай. Аз после ще дойда. Ще закъсня малко. Филия мол сута боя. Да ли е толкова глупав? Ари, стои го, че какво ти правя, бе. Какво да направиш? Илия, кажи му и ти не си от най-умните. Той има нутна ли, бе? А, брат ми, този камионка не влиза. Ето, ето, малко, ето. Малко шкър. Я, ще влезне, живе, как няма да го. Парки, какво правиш, бе? Нещо стана.
Брат, останах с две парчета шумка. Сега не искаш ли едно? Да. Е, те малко шк. Малко шк. Брат ми, защо? Трябва да вземе му отгоре. Е, вече да съм. Откъде да влезна, бе? Абе, опин се да си чути. Чути на микроволната, докато ти готвя, брат. Петко, не те чувам. Бла, така. Що ли са засили повече? Да, през главата ти да ме отгоре. Какво правиш, фарки? И, паднах, стояне! Стояне! Ко? Паднах. Не си. Паднах. Няма да се върна. Ари, бе! А, брат, как... Пиши ми да влезна в паркинга, ама... Ари, бе, Стояне, до тебе съм! Ари, чао, аз сега напускам тук, толкова да бре. Стъджан, що те... Ули, то се сега го гръмнах, че ма... Ей, Ули, да не лезне. Гъзде, скаш, че атак, ама... Ти ми да тръгна мене. Че, не знам, да... Ти ще махна от тира, да знаеш, почи се ти... А, тъпата филия, махай ти от паркито. Ах, не го кажа. Аз само чаках да дойде. Е, Петко, нямам с кой да излезнеш ли? Мало такъв. Не знам. Ето са с Митко. Да те е бомка за ме, Петко. Он не губи амините. Дидо, сега та бух на коре. Я полема. Аре, Дидо, качвай си са? Е, след малко, но малко работа. Това не вися как ще набра този звук вътре. Аз ще го вкарам. Сакаш да стрелям с Никола, същата работа. А? Кой е Петко? Е, сега ще го вкарам, гледаш ли? Бас съм такъв. Ех, не можах. Сега пък заседна. Това не е. В паркинга ли си с някоя, който ме бутнеш малко, а не? Не. Чакала, чакала, чакала. Колесно е! Да не е. Що? Не знам. Спри, бе, спри. Ай, дърпай, бе, бе. Микът е слаб. Та не гледай как ще скоча с тура. Дето от филия вика да спреш, ама не дей. Аз не знам, че няма. Дето, виж как скучих се вчера, брат. Ама аз нещо му правя, не се случи. Вижте сега, той ни помага да продаваме. Улял се. За 100, бе. Опа, опа! Извинете, закачвал съм от малък. Те в лекота боснах, нали не прича? Ало! Ало! Диана, сеча, че принца са. Парих са с кетчуп, брат. Чай, че пускам стрим вместо. На. Ти? Да те е за стрима, бе. На Need for Speed. О, брат, този да наш как ме е доса. Имаш тези каналата, но днес на склада има обвен. Ах, му казвам. Ако брат ви го убият. Жу, как е пала, бе. Я качаш са, бързо, качаш са. Аре, бе, човек, не му излиш, не муш. Кога, ма, си как се писаваш? Отивам да хапна. Ей, да кака, яка. Нещо и те. Се още съм с нас, тожам хъмбата. Ай сега вече го убих повече. Знаеш повече от предназвам? Ще има на фарки са от рода, пива. 14 пъти да умре не му стига. Ще правим дабл пъмп. Той е в сесията ли е? Да, ма ние в партито.
Кома пуска? Вибраме контора. Някой смеш ли с тяка камъня в пръднаички избягаха? Какво? Някой смеш ли с тяка отказа или в пръднаички избягаха? Не. Или е в партито, а ми не. Най-седен свършихме мисиките, почвам и онлайн да скаме. А така, така, след мамито ти сторо. Петко, извиняй, просто си чете ме вместо него. Вечно ме, брат, само се карам назад и изведнъж ми пише свак да нямам скелет. Киво ви. Моля, то спом по-яка от помпа в Fortnite, брат. Ма си да се го убива, бе, дедо. Що? Гадно е. 360 на скоп. Пум! Много съм добър. Да. Готов съм аз. Я нямам скилни сега, били го вчера. Да, вече го бия нашите.